Ние сме фенове на Игри на волята и сега решихме... Какво друго да кажа? Спокойно! Здравейте, мили хора, и добре дошли в новият ни влог. В него ние ви каним да посрещнете коледните празници с нас. Сега в колата сме аз, Гери и нашата принцеса Лея, която спи на задната седалка. В момента караме към Плевен, защото ще празнуваме бъдни вечер с родителите на Гери, а след това на 25-ти пътуваме обратно към София, за да празнуваме Коледа с моето семейство. Имахме малко кофти начало на днешния ден. Моята кола имаше проблем с акумулатора, така че се наложи да оставим да го сменят. Сега съм с колата на Гери и тръгнахме, може би, 2-3 часа по-късно, отколкото трябваше. Но всичко ще стане доста по-добре от сега нататък, надявам се. Помогнете ни, като харесате видеото, оставите коментар и се абонирате за канала, за да може нашите видеа да достигат до възможно повече хора. Вкарваме доста труд в тях, така че наистина ще съм много благодарен, ако ни подкрепите. Започваме! И вече сме къде? В Плевен. Да, днес ни е първия ден, имам още 3 и в момента сме на центъра. Нали така? Защото ти си местния гид тук. Отиваме към коледния базар. Където ще пием грено вино и... ще ядем вкусни месеца. Аз ще казвам в София, избягвам да ходя на коледния базар. Там е наистина страхотна лудница. Тук е по-спокойно, не е толкова натоварено, така че ни бъде по-приятно. Да, между другото има много готина украса по центъра. Това е елхата на площада. Има още една. Хареса ли ти нещо? Да, сурвачка. Да те бия с нея. Аз между тогава имам ден на първи. Тъкмо. И сега отиваме на Манджа Стрит. Плевенски стил. Като има коледен горещ шоколад. Вино. Което е мезето на Елена Рудолф. Добре. Ще вземем по едно грено вино. Да. Две на път. Какво има там? Ризница. А, ризница. Има ризница. Да, много да, изглежда много хубаво. Има и чай с мед. И печени кестени. Значи, смисъл такъв, ние сме група, която се занимава с възстановки. О, супер! И тази рецепта сме намерили, читайки изворите. И леко. Значи това ще е много специално. Опитвай се, много добре. Да. Харесва ли ти? Много е готино, да. Две, нали? Две, да. И отиваме към мръвките. Здравейте! Какво има? Вкусни неща. Е, хай, ма да видиш тук какво става. Царе, бар, царе, а докато чакаме Веско да ни вземе малко капване, ще ви покажа коледната елха. Две питки, пирешка пържола за тебе, за мен баварска наденичка, грено вино и сме готови. Ето сега, докато хапваме, минава и булка. Е един гладен Шаро. Седи и гледа много жално. А интересното е, че Гери е страх супер много от кучета. Така че имаме кофти ситуация по напрегнато положение. Готови сме с хапването. Гери си взе и един коледен пуловер. За празниците. Да, нямаше хубави мъжки, така че аз няма да съм с коледен пуловер. И сега отиваме да се разходим по главната. Ще седнем някъде да пием по едно кафе.
да поклюкарстваме малко. И след това ще видим, имаме ли някакви други планове. Ще го измислим. Значи, днес е просто ден без план и главно почивка. Здравейте, хора, днес е нов ден. Сега отново сме в центъра на Плевен и имаме някакви задачи, които трябва да свършим. Може би ще хапнем. Имаме и нещо много особено. Търсиме за нашата котка Леа да изрежат ногтите и да я изкъпат. Ако не намерим такова нещо, ще трябва ние да го правим, така че молете се да намерим нещо. Искам само да покажа, Гери, какво паркиране направи. Мисля, че тя разби мита, че жените не могат да паркират. Не, никъм зле. Даже нали? Доста добре. И сега, след моето успешно паркиране, отиваме на разходка. Нещо да кажеш? Нямам. Ние не само се разхождаме, трябва да свършим и някакви задачки днес, така че няма да е само почивка като вчера. Да. Евентуално след като свършим всичко, може да отиваме на едно много готино място с страшна гледка. И ще ви заведем там. Да. Просто да не умрем от студ, защото днес е бая студеничко. Така, седнахме да хапнем в ресторант на центъра на Плевен. Поръчахме си храна и чакаме да дойде. Междувременно имаме капучино фреш и кола. Какво друго да кажа? И нека ви покажем ресторанта, в който сме. Има празнична коледна обстановка. Помагай! Видим какво ни се падна от кафето. И сега отиваме да вземем дженга до магазина на Гери. Между другото, има и магазин в София, ще оставим линк под описанието. Наскоро го отвориха, така че който иска да заповяда. Дженгата ще играем на бъдни вечер, нали? Да, така. С нашите. Ще е много забавно. Сега да видим дали ще излезе и толкова успешно, колкото успя да се паркира. Това е малко странно, защото трябва да направя обратен, но да видим. Браво, сега ми е, че е момента и аз да вляза. И сега отиваме на къде? Към парка и лъка и към половите гледки. Много ще ви хареса, надявам се. Колата, знаеш ли, са котки. Където и да отидем, все котенца ни чакат някъде. Вижте ги, какви са сладки. Мъжко и женско. Май имаме някакво хапване в колата, може да... Да им дадем. Какви са сладки? Но са охранени. Май са домашни. Но май ме студено. Топлят. Вижте как се топлят задно, да. Обаче знаят къде. На хубавата гледка. Да. Нека потърсим и лакомство за котките. Ти какво имаш? Лакомство. А това от Налея ли? Да, от Налея. Да видим дали ще иска да го едат. Те сега да не се избият. Спокойно. Чачи, тук дойдох още. Не знам какво ще правиш това котки.
Спокойно. Чш! Далеч. Дай да има за всички. Ето така. Добре, вече нахранихме котетата и... Все още ядат. Да. И сега отиваме да седнем на ето на тези пейки. Виж, някой те придружава. С... Някой ходи след теб. О, тигре, искаш още храна ли? Няма повече. Това е. Ли, ето е нашата пейка. Да, винаги сядаме тук. Много ми е странно, може би за втора година, утре, бъдни вечер, други ден Коледа и няма сняг. Това до някаква степен не ми харесва, от друга степен ми харесва, че все още няма ледове по пътищата, киша и какво ли не. Но някакси не ми е толкова Коледно настроението без сняг. Аз се надявам скоро да завали сняг. Даже мисля, че точно бъдни вечер ще завали сняг. Демек утре. Също така казват, че по Коледа стават чудеса, така че... И чудо ли е да имаме сняг на Коледа? Това вече звучи колкото. И това е нашата елха, която искахме да ви покажем. Всъщност елхата е жива, която след като минат празниците, съвсем спокойно може да се засади някъде и да стане голям и хубав бор най-вероятно. Или голямо дърво. Имахме проблем с лампичките. Както виждате, ние сме сложили, мисля, че 4 различни вида. И бяха изгорели някои от тях, даже 3 от 4 вида, накратко казано. Вече елхата е готова, има лампички, вече на време ще свети супер яко. Ще ви покажем как свети вечер. Да, готови сме за бъдни вечер, а нашето бебе не знае какво го чака. Сега отиваме да го къпеме. И да какво ти направиха, бе, Алена? Спи са лоши и тримнаху. Това вечер обещавам, че спиш при мен. И елхата вечер. И вече сме готови да сядаме на трапезата. Да, днес е 24-ти и нека ви покажем какво има за хапване. Чакаме всички да дойдат. Може да видите какво сме приготвили. Главно майка ти. Тя е героя днешния ден. Да, това е само част от всички ястия. Има още много. След малко ще видите цялото семейство. Вкарахме подаръците вътре, тъй като преди час-два започна да вали дъжд. И сега съм сухо, иначе отвън изглеждаше доста по-готино, но няма как да ги намокрим. Дядо, хайде като най-възрастен да разчупиш питата. На теб се пада тази чест. Благодаря. Да се живи и здрави всички. Така да се събираме и да се увеличиме с още няколко човека. Пинче, я? Дай до мене. Хайде. Здраве! Тръгваме ли на път ли? Майко, готова ли си? Мама много е страх от котки. Сега да видим как ще реагира. Иля, мама, иля кубавото, иля миличко, иля кубавото. Тя тук 2-3 дни. Здрасти, здрасти, здрасти. Здрасти, здрасти. Я да видим пак ли ще влезе път. Здрасти. Айде, разходи се нагоре, нагоре. Ей, коти! Тя сега ще тръгне някъде да се бутне въгъла, сигурно. Не, си си къде. Не, от къде да се качи, нагоре. Сега и трябва поне половин час да обиколим всякъде. Да,
обикаляне. Вече сме готови да сядаме. Благодаря, майко, за вкусния обяд, вкусната пуйка. На здраве на всички! На здраве! На здраве! На здраве! И започваме да хапваме. Хубава година! Да! Много знаем той, что носи, ще разкача коли баси, и ще дигне шум без край, дай о мене, дай о дай. Ама тя малко повече го харесва от твой, защото аз съм взела синя мишка. Да, вярна. А вие бяхте изели розова мишка? Бяхме изели пухче мишче, какво беше? Перо? Вече приключихме с хапването и сега минаваме към следващия етап от нашето коледно празненство. Не обръщайте внимание на всичките разпаковани подаръци и лудницата. Така, ние сме фенове на Игри на волята и сега решихме да си направим едно предизвикателство, като се разделиме на два отбора. Аз и Гери и майка ми и баща ми ще решаваме пъзели. Така че ще бъде доста оспорвано. Защо къщата? А? Да, не искаме ангелчето. Картинките на пъзела са ангелче. Ангелче. И къщичка. И къща. Да, значи пускаме таймер и който победи, оставаме Лея при него. Вече след близо 2 часа редене на пъзел, може би да те докарахме. Имаме едно ъгълче и едно лице. Ая, дай да видим конкуренцията как се движи. Имаме прозорче, рамка. Вие имате рамка и прозорец. Действате. Всъщност, като влезнах да видя в интернет колко е средното време за редене на пъзел от 500 части и то беше между 4 и 7 часа, това просто ме обезкуражи тотално, защото в момента е към 9:30-10 и много ни се доспа. Така че мисля си една служебна победа от нас да мине за тях. Път на старите. Така, да, път на старите. Лео става тука и това ще е за този влог. Харесайте видеото, коментирайте, абонирайте се за канала и до следващия път. Чао от всички! Кажете чао на камера! Чао!